Каква е разликата между азиатския и западния дракон? В изтока дракон е почитан като небесен покровител, създание на мъдрост, дълголетие и баланс. Китайският дракон, например, е без крила, защото не са му нужни. Той се носи по облаците, които сам създава. Има дракони, които пазят небесни царства и други, които пазят моретата. Смята се, че царете произлизат от тях. И до днес драконът е символ на императорска власт и хармония между земята и небето. А на запад дракон е нещо съвсем различно. Много често той се свързва с разрухата, огъня и дори алчността. Дето живее в пещера върху купища злато, които не използва, но никому и не дава. Огнедишащ, жесток, почти винаги представен като враг. Много често в приказките герой трябва да победи огнедишащия дракон заради девойка или за да покаже своята храброст, сила и чест. Общо взето, убийството на дракона е символична победа на доброто над злото.